Продължаваме днес старт с официален на най-новата медийна услуга, с която Българското национално радио обогатява своето портфолио Радио България на румънски език. Позволете ми да дам думата на господин Милен Митев, генерален директор на Българското национално радио, за приветствие. Заповядайте, господин Митев. Благодаря ви, господин Мартинов. Бих искал да ви кажа само, че дни като днешния ме карат да се чувствам изключително щастлив и горд, че имам възможността да ръководя тази институция, че имам възможността да работя с тези прекрасни колеги. Уверен съм, че това е само началото, от което тепърва ще се развиваме и като текст, и като звук, защо не в бъдеще и видео. Вярвам, че стартирането на този сайт ще допринесе за още по-добри и тесни взаимоотношения между България, Румъния и Молдова. Това, което изключително много ме радва и ви обещавам, официално се ангажирам тук, със скромните ни възможности на посланник и на посолство, че ще направим всичко възможно, за да сближим двете национални радиа на Румъния и на България, не само за обмяна на опит, но и за обмяна на материали. Мисля, че бъде усибит пентру ноши, плекут пентру ной. За нас е нещо изключително да чуваме новини и материали, които ще бъдат представени на един европейски език, на един съседен език, на един език на ваши приятели.